Как си? Наред ли е всичко? Кажи ми, че постъпвам правилно. И преди сме излизали на лунна светлина. Не за това, за кафенето. Просто ми го дадоха. Не е вярно. Идеята беше твоя и го заслужаваш. Права си. Не ме разбирай грешно. Много мило от негова страна, но... винаги съм била самостоятелна, а сега Зейн ми е шеф. Каза, че ти е партньор. Знам, че каза така, но дали... Клео, кажи ми, глупава ли съм? И без това е късно да се тревожиш. Какво да си облека? Не искам да съм твърде изтупана. Само не ме засенчвай, няма да ти простя. Може ли да вляза в кабинета си? Чао, до вечера. Влез. Време е за шоу. Стига. Луис, сериозна съм. Невъзможно е, разбери. Вече знаем всичко за магията на русалките. Не знаем. Ей, здрасти. И това ми било професионалисти. Няма лошо да пофлиртуваш с шефа. Не шеф, партньор. Много е вълнуващо. Ти си най-добрата ми приятелка. Поне се престори на радостна. Знам, съжалявам. Още мисля, че не бива да сме тук тази вечер. Къде да бъдем в най-хубавата ми вечер? Вътре и да танцуваме. Ето това исках да чуя. Време за купон. Чу, дамата. Хайде. Знаех, че не е лош избор. Приятел ми е. И ми взема малко. Това не ти ли говори нещо? Благодаря. Благодаря ви, благодаря. Внимавай, следвай мен. Хайде! Къде отиваш? Мама каза, че ще се откажеш. Ще си починем малко, но ще се върнем. Продължавайте да танцувате. Можеш да свириш. Не мога без барабанист. Знаех, че няма да се справиш. Не приема конструктивна критика. Не съм виновен. Чудесно заведение. Да. Днес те видях на плажа. А, да. Бела. Клео. Какво става? Ако не свири, загиваме. Не ми трябва барабанист. Ще пея акапела. Здравейте. Това е поздрав за всички дами тук тази вечер. Смени го. Той ще ни провали. Не е толкова лошо. Освен, че му липсва ритъм и фактът, че няма слух. Ти ме разбираш от пеене. Нейт, запознай се с новата си певица. Няма да споделя микрофона с никого.
освен с нея. Сега ни трябва барабанист. Луис, ти беше добър, много добър. Да, когато бях на 10. Тогава с Нейт се разбирахте, добре? Той ли? Безнадежда, не? Благодаря ви, че дойдохте. Посвещавам тази песен на момичето, чието име носи това място. Рики. Just in my head. Never worked out that way. The thought that you meant to stay. Браво, партньоре! Ти ни спаси! Както винаги! Какво има? Трябва да ти кажа нещо.